Ама важно тия Здравко се още пред тия тамо, не са ни фанта. А що викаш бела на Здравко на девойче ли болно било? Ама това е колено некой яко. Това е пандилека, кой че пак? Здравко ли? А не е ли бил на Спасе така? Не, това е кой не е на кога така. На Спаса може и дедо му да. Вземи на Спасо, вземи. кой е татко не знам. Бил Фето ли е, бил Гергия ли? Горе бил Гергия. Бил Фето на тата на Бран и на Дъбука на дедо му, Мити. Клоните един брат, Андово. На Иван се вика на Белгюро. На него се вика Спасо, на Милан. Милан, да Спасо има един син, до Милан. А на Дел Спасо татко кой му? Това е сигурно, или Георгия, или Зак. Аха. Не знам. А от тук натамо другото колено не го. Тия Здравко в плата може да е на Георгията. А поп кой бил от тия? На баба има ли бил? Татко. А она от Штип не е баба ви? Гледате дето живее Велик. Не. Там е, он там има около. Допо. Аха. Там е диките. Добро. Арнамон има скрипкенти, дето Штип дадени Райна и Милк. Да. Едната лъбищи кот. Добро. После те умрел, се женили влето. А да го взима постане за Милана. И да Спасо бил пръв газдал на скрипките време. На Милан татко. Да Спасо. И до Саравин. И брат. После ние като му стараме до Милан да се болезни. Ние да Саравин, там идват детектите негова двор. Имаше църква, ще биега за такому клетва. И он спал на църквата, орал и спал до църквата. И се дошъл на себе, че ставиш половин нивата и занасил да направиш. Он казал на селя и той вика, той ти е страх. Они били ляки да спаси за селя. Другата година спал и река всеките бележи се вери. Останала сваля едната страна бела, колска едната страна. На Дел Спасо. Аз се равин тай брат му на Спасо. И дойде отма пуще другата половина става, дойде да се радите, как да правите, как да вятите. Да го направили се печетка, он после продаде вода имането и купи с Никола. Там къде Саравин. И он до тук, фактически нашия отдел останал, от taj други отдел го... Неговата половина нагоре бъдеше част. Да, ама не, мислям, ние на моя страна фактически другата е... Они били делени за съждоста. Аха. Он едната морал да Саравин, една, и сега го ставя половинка неговото дело, и тръпът се направи. Коя година не може. И он после продаде имането, а нашите купили вернига с басови, да не даде сами, мешали и басови, защото има дело. Да го откупи тръби. Кой е редовар? Не, тамо горе. А нашите немале пари. Дойдоне газата, било тати дедени, даде пари 40 лири. 30 лири, ама 40 още да вземе на ето. Той за 30 имали, не били живот имали он. И лесната дойдели ги паса, вони слаби били дойдели. Защото бравите, фера гуши, те карава. 30 още. Значи не били живот имали, после ви стъпите. Айде на това търкото се тива, напълно така. Идемо на